Добър ден. Темата на нашия разговор с Валерия Велева и Петър Вългин е ясна. Това е смяната на правителството, идването на новия служебен кабинет. Но мисля, че една друга тема се намеси междувременно. Тъкмо докато се сменеше властта, на площад отпред се самозапали още един българин. Дали можем да смятаме, че това е някакъв знак на така, който дава отпечатък върху смяната на властта, че ние не сме достатъчно доволни. Не смятате, че всичко е наред или е съвпадение просто? За мен специално за този случай е съвпадение, но че самозапалването като едно явление, непознато за нас, непознато за психиката на българина, слага отпечатък върху всички тези събития сега, това е абсолютен факт. И това е някакъв много трагичен, много жесток феномен, с който ние се сблъскваме и който показва до каква степен отчаянието и социалното недоволство е минало границите и стигнало до психологическото възприятие на бедността, на недоволството от всичко това, което се случва наоколо. Просто е страхотна граница е достигната на трагичността в българското общество. Аз слушах някакъв експерт тези дни по телевизията, обясняваше, че освен, че не е българско, това е ясно, но първо смята, че тъй като е грях, ние не трябва да му обръщаме внимание, тъй като го превръщаме в мода, и това е било мода. О, значи, не, това, да се говори за мода тогава, когато човек посяга на живота си, това е абсолютен цинизъм. Но има нещо, което в сами смисъл на този акт, не, така струва си да си го изясняваме за себе си. Моето лично мнение е, че това не е бягство от живота, а е някаква саможертва, която е нали, води се някаква битка, има някаква кауза и човек се жертви. Тъй като това е последната възможност, която остава, нямаш война с тръба, имаш протести и това е последната форма, с която ти доказваш своята кауза и помагаш, така, извинявам се за патетиката и на другите. Аз не го приемам като кауза, аз го приемам като безисходица. Тъй ти? А това, което аз мисля, то се различава от твоята концепция. Е свързано с факта. Първо, аз приветствам това, което каза патриарх Неофит, че при никакъв случай не трябва човек да взема своя живот. Това е едно. Но второто, което е още по-важно, и мисля, че тук ние медиите имаме огромна отговорност, не бива да превръщаме тези актове на безисходица, както каза Валерия, не бива да ги превръщаме в героизъм. Точно така. Защото това не е героизъм, защото ние, може би несъзнателно, със сигурност несъзнателно и без да искаме, едва ли не потикваме следващия такъв човек, малко по-лабилен човек, малко по-притеснен, малко по-отдаден на отчаянието. Той примерно чете, ето гражданин Хикс се самозапали, ние сега правим демонстрация в негова защита, ето и аз ще се самозапаля, може да съм беден, да не мога да си храня децата, но поне ще предизвикам някакъв ефект и ще има смисъл моето самозапалване. Нека не забравяме и друго много важно. Това не са... Понеже често се прави сравнение с Ян Палах. Често се прави сравнение с буддийските монаси в такива едни други държави. Тези сравнения са изключително неточни, защото Ян Палах се запали и стана жертва в една тоталитарна държава. Онези монаси също са в едни крайно диктаторски режими. Така, а тук може да имаме безкрайно много критики към управлението, може да имаме безкрайно много критики към икономическото състояние, в което живеем, но ние все пак живеем в демокрация. Колкото и лоша да е та, тук можеш да пишеш, можеш да говориш, ето при тебе ние сега говорим, без страх, че могат да ни опандизят след това. Тъй, че самозапалването съвсем не е единственият изход пред хората. Нали не ви е страх много? Ами, не много. Все още не много. И в този смисъл аз смятам, че беше абсолютно неудачно обявяването на национален траур за самозапалването. От която и да е власт. Да, независимо за кого. Съболезнования, съпричастност, да. Но това беше цинично поведение на управляващите. Аз знае защо си мислех се пак. Да, за външната обстановка всичко е точно така, като го казваш, но тези хора, така просто като чета кои са, какво се представляват, това не са някакви малодушни, безпомощни, психически лабилни, както мислят, че ги нарече хора. Като видим, това са едни
мъжа на място, общо ето този пламен, нали го види, той е красавец, с интереси, интелектуални заложби и така нататък. Това е което ме кара да си мислят, че те влагат някакъв по-сериозен смисъл в това. Каквото и да влагат, един такъв факт, пак казвам, не бива да бъде пример за подражание. В никакъв случай не трябва да го превръщаме в пример. Война, не е ли? Съвсем различно е. Абсолютно съвсем различно е. Да. Не можеш да сравниш ситуация, в която се води битка, действително с отнемане на много човешки животи, и една ситуация, в която, ето, ако искаш, можеш да направиш демонстрация, можеш да напишеш статия, можеш да говориш по радиото, по телевизията, можеш да излезеш на площада и да изкрещиш болката си и да кажеш с какво не си съгласен. Самозапалването изобщо не е изход, което и да е самоубийство, не е изход. И аз съм съгласна. Сваляме шапка, добре. Абсолютно. Това не е героизъм. В днешно време това не е героизъм. Героизъм е да се бориш, героизъм е да говориш, героизъм е да показваш грешки, но това да посегнеш на живота си днес не е героизъм. Така, да дойдем на темата на кабинета. Благодаря ви. Убедителни сте. Да дойдем на темата за кабинета. Този кабинет... А моята лична реакция, пак започвам с това, беше, че слава Богу, че все пак го има. Нали, може да се намерят минуси, плюсове, но все пак го има. И второ, той няма много голям недостатък. Има, може да се намерят недостатък. Вместо, че го има, и това вече поставя развитието на събитията в някак така процедурата демократичната и премахва неизвестните, които съществуваха по това на къде ще вървим, ако не се стигне до съставането на едно нормално функциониращо служебно правителство. Вашето мнение какво е? Как разпознавате вие образа на това правителство? Добре, че беше съставено. Добре, че беше съставено в един сравнително кратък период от време, защото президента Плевнелиев беше поставен в една много неловка ситуация и тя се разграничава, страшно много се различава от ситуацията, в която беше поставен съставянето на кабинета на Софиянски и на кабинета на Ренета Инджова. Защото Плевнелиев, за разлика от Софиянски, беше изоставен от политическата сила, която го издигна и която го постави на този пост. Той беше оставен сам. Няколко пъти, той е много така дискретен човек и факта, че го си позволи да го сподели с медиите, значи твърде голямо разочарование е получил от политическата сила, от ГЕРБ. За мен това е възможният кабинет. Да, но какво е подкрепил съм първото му, това е под който е плюс. Това има значение в живота. Да, разбира се. Значи ние можем да търсим тук различни... Аз разбирам подтекста на това, което казваш. Ние можем да търсим тук различни връзки в този кабинет. Можем да търсим връзки на близки на съпругата му. Можем да търсим връзки на близки на кръга Капитал, на кръга около Иво Прокопиев. Но къде трябваше да бръкне Плевнелиев, за да извади хора? На БСП ли, в кръга Позитано, в кръга на Костов ли, в кой кръг? Естествено, че ще бръкне в някакъв свой собствен близък кръг. Не можем да кажем в момента за тези хора, които са различни, излизат много информации за тях. Излизат икономически връзки, излизат някакви така семейни връзки. Но нека да ги оставим да работят. Нека да ги оставим да видят да видим какво те ще направят. Например, днес ми направи така много добро впечатление поведението на Мария Райков на исканията на Станишев. Той е казал не на 4 от неговите искания, което показва, че Мария Райков иска да демонстрира една самостоятелност, иска да демонстрира един характер. Кога ще бъде да каже няколко не на исканията на ГЕРБ? Ами да видим. Да видим. За сега? За сега няма. За сега ГЕРБ не е поставил искания пред него. И даре ми имаше при предаванията на властта така някои фрази, които породиха съмнение. Напротив, аз смятам, че при предаването на властта Мария Райков доста неща каза в лицето на... То е въпрос на тълкуване. Ако човек чете между редовете, смятам, че той даде оценка не твърде ласкава за управлението на Борисов. Като каза, че той е силен, а не силов... Напротив, това беше само един жест на така, вие сте силен, но не силов, с което приключи положителната оценка. Оттам нататък, моето правителство ще е работливо, но не бъбриво, което означава, че твоето правителство беше бъбриво. Ние ще направим с този бюджет
по-социален поглед към политиката, което показва, че ти не успя с този бюджет да имаш социален поглед към обществените изисквания и настроения. За бизнеса, каза, ще се опитаме, ще дадем глътка на малкия и на средния бизнес, ще се опитаме да се разплатим. Знаете, че това беше една от основните критики към Симеон Дянков за това, че той не се разплати с фирмите. Добре, има ли някакво основание да кажем, че това е по-добрия бел отбора, но това бел отбора играе по-добре от тази отбора, че това е по-добрия вариант на ГЕРБ и че ако има успех това правителство, то според мен предопределено е да има някакъв успех, това би било от полза за ГЕРБ при настъпващите избори. Ето така мислиш. Вижте, вие сте прекалено добре настроени към този кабинет. Аз, за разлика от вас, няма да бъда толкова добре настроен, поради една проста причина. Тези хора, да, действително, като ги погледнеш, те са с CV-та, които са прекрасни, особено пък на фона на някои министри, държавни служители от предишния кабинет, само че до тук свършват и плюсовете на това служебно правителство. Първо, това правителство има една единствена задача, основна, която може да направи, да проведе избори. Оттам насетне то нищо не може да направи. И всички приказки за това как те сега едва ли не ще вдигат доходи, как ще правят една много по-добра социална политика, това е пълен нонсенс. Те не могат да го направят, няма пари. Не само, че не могат, те и не искат. Поради простата причина, че основните хора, две от заместник председателките на парламента, са били заместник министърки и са работили в администрацията на президента. Те са същите хора. Ти казваш дали този кабинет ще бъде по-добър, бе отбора на ГЕРБ. Няма да бъде по-добър, разбира се. Той ще бъде същия. Това ще бъде същото ГЕРБ, само че с малко по-образовани хора. Едни хора, които са учили в Америка или са работили в Америка, но като философия, като действие, това ще бъде едно към едно ГЕРБ. И ми се струва още нещо важно, което задължително трябва винаги да казваме, когато говорим за това правителство. Нека да не забравяме защо то дойде. То дойде, защото ГЕРБ реши последните 2-3 месеца или 4 преди редовните парламентарни избори да си ги спести, за да не се срине. В момента ГЕРБ ще направи всичко възможно, за да се разграничи от това, което е ставало. И ако нещо лошо продължи да става, ще кажа, ето това правителство, ние нямаме нищо общо с него. Ако пък нещо хубаво все пак се случи, тогава ще кажат, ето тези хора, това са нашите заместник министри, които станаха сега министри и вижте какви хубави работи направиха. Но ние в никакъв случай не бива да забравяме, че ГЕРБ влиза в тази поредичка от правителства на Жан Виденов, на хора, които не можаха да си изкарат мандата до края. Това не бива да се забравя, поради една или друга причина няма значение, но това е едно провалено правителство на ГЕРБ и всичките опити сега да се изкарат, че едва ли не, те са били едно много успешно правителство и страшно хубави неща са направили, включително и чрез този техен Б-отбор, който в момента ще ни управлява 2 месеца, са крайно несъстоятелни и трябва ясно да си го казваме. А сбърка ли Мария Райко с фразата за мълчаливото мнозинство? Не знам дали е сбъркал, на мен ми напомни много едни други държавни ръководители от сорта на Ричард Никсън, разбира се, който тогава крайно непочтително се отнасяше към хората, които протестираха в щатите срещу войната в Виетнам. Аз лично пак ще кажа личното си мнение, дали на някого му харесва или не знам, но аз не смятам, че Марин Райков е добрия избор. Не смятам, че един човек, който е бил заместник министър на външните работи по времето на Иван Костов и заместник министър на външните работи по времето на Бойко Борисов, е един някакъв, кой знае какъв страхотен успех. Да, той говори чужди езици, окей, това е прекрасно. И както мисля, че Георги Готев беше написал, поне като отиде на срещи в Брюксел, няма да си играе с мобилния телефон, за да не му се налага да води някакви разговори, каквито предишният ни премиер не можеше. Само, че това не е достатъчно. Все пак аз искам ние да имаме един премиер, който не е бил в сянката на едни такива личности, и един премиер, който все пак има и някаква своя собствена воля, своя собствена позиция, а не една мижитурка, която е действала по един типичен мижитурчески начин. Това е за мен настоящия премиер. Добре, но по тази логика, извинявай, нали мога да вляза в диалог с теб, ние трябва да намерим някак да си го нарисуваме. Вечно, който и да бъде, когото и да посочат,
винаги ще му намерим кусур. Със сигурност. Аз съм за това. Този разговор за оценката на това правителство да го водим след 10 дни. Да, дори ако искаш не след 10 дни, ние може да го водим накрая, когато не, това правителство не, приключи. Не, след 10 дни, за да видим първите стъпки на това правителство и да кажем, ние тогава можем да кажем, че дали то в очакванията си по някакъв начин ще видим дали сме го надценили. Или както ти го подценяваш. Нали, ние с теб в момента малко сме на различни позиции, което е много добре. Аз смятам, че не бива да има никакви очаквания. Аз също смятам, че него единствената му цел е да гарантира ни честни избори, да удържи икономическата и финансовата стабилност на страната. Това, тези две неща да направи, това е достатъчно. И много да функционира държавните институции нормално, представлявам. Да, това трябва да направи. Това е нормално. Затова само да кажа, че беше много странно, когато се обявяваше правителството от президента и след това и министър-председателя служебния взе думата. Те начертаха едни програми, действително все едно се готвяха да управляват 15 години. Да, това беше смешно. И всеки човек, който е щогоде запознат с това, какво може да направи едно служебно правителство за 2, 3 или максимум 4 месеца, му е ясно, че това не е сериозно да се говорят такива приказки. Аз също на фразата за мълчаливото мнозинство, защото ми струва, че тя така определя едно мислене на доста хора, които, включително и в нашите колегиални редици, които така не харесват объркаността, противоречивите искания на протестиращите. И даже изслушах днеска по едно радио, национално, но частно. Първото, те са така обикновено се наричат, който убеждаваш, казваше така, ми жалко, че ние говорим толкова интелигентно и те тия протестиращи не могат да ни разберат какво искаме да им кажем. Значи някакво така надменно отношение към протестиращите хора. Аз искам да припомня, че в историята, ако започнем от Никсън, пък и в други случаи, обикновено историята се пише от мълчествата, от мислещите, протестиращите, говорещите мълчества, а не от мълчаливите мълчества, а мнозинства. И второ, аз не смятам, че протестите са пележат и вече затихват и заглъхват. Не, те временно да. Са стихнали. Но могат да се върнат. Но те могат да се върнат и те могат да се върнат с много по-голяма сила. И всъщност, ако след изборите не може да бъде, партиите не успеят да съставят правителство, аз смятам, че протестите ще избухнат с още по-голяма сила. Допускам, има такава вероятност това правителство да не работи само 2 месеца, както всички му слагаме един кратък хоризонт, а да работи едва ли не до края на годината. Защото вероятността за избори до дупка не е избягала. И ще ви кажа защо. Според социологическите изследвания, които сега излизат, те сега ще излязат, утре ще излязат в вестник преса. Паритет... На коя агенция? На Галъп. Паритета между БСП и ГЕРБ остава. Остава? Да. А има ли някакви промени? Има промени, но нека сега да ви... Кажи се. Остава паритета и това е... Почти същия. Остава, тя неща работа, бе. Което е много странно. Което е много странно. Има разместене в следващите позиции. Сигурно е дигнал. Но кой не го е свалил? Това показва, че вероятността за съставяне на правителство е много малка. Защото да. С тези партии 4, които вероятно ще влязат в парламента, няма да може да се състави кабинет. Или ако се запълзвам съгласен с това, което казваш, много ще бъде трудно да състави кабинет, но ако допуснем, че ще състави кабинет, той ще бъде на толкова безпринципна основа, да. Примерно една коалиция между ГЕРБ и БСП, защото да речем няма друг вариант. И ще ви кажа, стигне, да. И тогава вече хората тотално ще се отвратят и ще кажат, ето тези за пореден път доказаха, че са, няма значение как им се казва конкретната партия, те произлизат от едно и също място, те са едни и същи, ние не ги искаме просто тези политически сили и традиционните и тогава ще
тръгнат на тотален, дето се казва, на тотална революция дори. И тогава протестът действително ще се разгори с нова сила. И това се случи, защото тактически Борисов, това наистина е провалено управление, безспорно. Наистина то е свалено, и това не бива да се залъгваме, то е свалено от протестите. Но тук Борисов направи един тактически ход, чисто партиен, за да спаси партията, себе си и управлението. Защото той, ако беше изкарал още 2 месеца с избори, с ГЕРБ беше свършена. Той просто намери абсолютно много така от игра. Чисто... Той има инстинкти. Абсолютно, с инстинкт. Да, това беше неговият партиен, политически инстинкт, който, за съжаление, липса на много от партийните лидери. И аз да те допълня, само ще кажа, че той няма да се очудя, ако след 1 месец или 2 месеца видим как Борисов оглавява протестите срещу собственото си управление. Да, може, защото в момента никой не говори. След като провежда национален траур за жертвата на това управление. Да, първо в протестите нямаше долу Борисов. Имаше един единствен път в първата неделя, след което вече в протестите няма... Не, аз мисля, че телевизиите спряха да ги показват. Не, няма. Не, само до телевизиите. Сега пак и ние имаме фотографии. Няма долу Борисов, няма долу ГЕРБ. Има долу всички партии. Някак си... натиска върху ГЕРБ и върху Борисов тотално е отслабен. И в момента има недоволство от всички политически партии, а не от ГЕРБ. Макар че точно ГЕРБ е причината, или управлението на ГЕРБ е причината тези хора да излязат на улицата. Ходът на Борисов е спасителен за ГЕРБ. И за това социологическите изследвания това показват. Той просто спаси партията си. Така че, Борисов, спасибо, няма да е чудно, ако ГЕРБ спечели тези избори. Аз изобщо няма да се изненадам. Да. Дори ли да, може би с малка предина ще ги спечели, не колкото предишния път. А тогава вече какво ще стане, не знам. Ай, ще срещам тогава да говорим. Благодаря.